И хора, пак не... Умряхме! О, майко, как? Те имат късмет. Браво тях. Ама защо ми става така? И сега ще съм сол. Почва! Пълна е. Ам как така бе? Що няма играч? Две. Станали са още две. Не ми пука па! Не ми пука па! Тим 2! Има 7 души. Хора, ще излезе. Много така. И чао хора, да ви е харесвало и трите клипове. И това ще е